Костъмчета, аз съм Елата и днеска пак снимам влог, който ще стане въпроси и отговор едно. Искам да се абонирате, да кажете въпросите на YouTube, там долу на коментарите. Както виждате, аз съм на новата ми стая. Още не е свършила. Игри. Още не е свършила. Така. Като свърши, ще снимам на фейскам и хем ще играя и хем ще снимам на фейскама. Така. Значи, днеска е 5 май. На 10 май ще направя въпрос и отговор, ако идва коментари. Такова. Въпроси. Там можете, каквото искате да ми попитате, без такова. Без суми. Друго нещо, което ще кажа, няма. Да. Това е за сега. Тъй, че чао от мен.